Госпожо Филчева, здравейте! Намираме се в страхотния парк на село Първомай, който само след няколко часове ще бъде огласен от веселие и настроение, тъй като предстои празника на населеното място. Готови ли сте вече с програмата и подготвено ли е всичко, за да посрещнете гостите си? Здравейте на вас и на вашите зрители! Да, предстои традиционният празник на село Първомай, който ще се състои на 1 май, а традиционно програмата, тържествената, ще се състои на 30 април. Самата програма ще бъде много богата, много забавно. Ще участват децата на село Първомай, които са изключително развълнувани и ще се получи едно изключително тържество. Убедена съм в това, село Първомай е най-голямото село в община Петрич, за радост и доста оживено, има и много дечица. И обикновено празниците на селото са място, на които те се изявяват. А по този повод предполагам, че не само от детската градина, и от училище децата ще се включат. Разбира се, ще се включат и групите от училище, ще има много песни, много танци. И настроение, като на празник. Разбира се. На празник, като на празник. Село Първомай е известно и със своите изпълнители, танцьори. Богата палитра си имате тук. Те ще се включат ли във вашата празнична програма? Разбира се, това са изпълнителите и танцьорите, с които се гордеем. Ще се включат, ще дадат всичко от себе си и ще направят жителите и гостите на село Първомай щастливи, доволни и весели. Обикновено празничната програма е в центъра. Колко часа ще започне тя на 30 април? На 30 април тържествената програма ще започне от 19.30 часа на площада. Групите ще се изяват на сцената. Поканим всички. Заповядайте всички жители на община Петрич да се насладите на тържествената програма за традиционния празник на село Първомай.